Добро утро, скъпи приятели! Събрахме се в Бургас, в центъра на Бургас, на така наречения площад Тройката. Тук сме, за да говорим без цензура по проблемите на Бургас и по задачите, които предстоят да се изпълняват в този град от местното самоуправление. При нас е доста интересно. Общо взето днешния ден ние ще го посветим изцяло на град Бургас, заедно с репортерите на TV7 и News 7, Моника Гаджанова и Таня Иванова. Ние ще бъдем тук, за да събираме вашите сигнали и да дадем думата на хората на Бургас, които, разбира се, искат да кажат без цензура това, което мислят. При мен тук в импровизираното студио са хора от местното самоуправление. Те ще маркират заедно с вас това, което трябва да се случи в града през следващите години. И най-вече, скъпи приятели, обръщам се към вас. Нека те да чуят сега какви са тревогите, които имате вие. Да ви ги представя тук кмета на града, господин Димитър Николов. Добро утро! Имаме и представители на Общинския съвет. Евгений Мосинов, който е общински съветник от БСП. Вълчо Чолаков, който е от СРС. Виждам, че СРС в Бургас го има и в добра кондиция. Константин Бачийски, средна европейска класа. И Димитър Колев, общински съветник от партия Лидер. Искам да ви представя сега. Надявам се, че все пак това предаване ще бъде по-скоро предаване ориентирано към конкретните проблеми на хората, не толкова за политическа и партийна агитация. Тези хора тук няма да се състезават за вашите гласове след няколко седмици. Тези хора са тук, за да чуят конкретните ви проблеми. Таня Иванова е тук заедно с вас. Таня, добро утро. Виждам, че е много синьо зад тебе. Добро утро, да, зад мен е синьо, има и симпатизанти на БСП, има и хора от протестите, те бързат да задават въпроси, опасяват се, че няма да има време, надявам се да остават и да чуят и отговорите на твоите гости. Сега, за тези, които се опасяват, че няма да има време, казвам така, ние имаме специален мейл, който сме пуснали от началото на нашата кампания, Бареков сигнал maimunkatv7.bg. На този сигнал дори тези от вас, които се опасяват, че говорейки без цензура в национален ефир, могат да създадат проблеми с властите. Може да пишете спокойно вашите сигнали. Има в екипа ми репортери, юристи, хора доброволци, които искат да помогнат на хората в трудна ситуация. Те ще ви отговорят, ще разгледат вашите сигнали. Десислава Балабанова е с нас тази сутрин, юрист. Нашите репортери ще ви я представят. Ето е тук пред вас. Който има нужда от нея, моля да заповяда. Опитваме се да помогнем. Моника, добро утро. Какво е настроението около тебе? Настроението около мен, както виждате, хората са дошли с въпроси и с проблеми, но това, което ние открихме вчера като информация по рибарското селище, работих аз до Бургас, вече строителния контрол, Държавната инспекция за строителен контрол е издала нови разпореждания за събаряне на къщи в района. Хората са много притеснени, затова лично аз моля и представителите на общината да помогнат в случая. Тони Димитрова и много творци, музиканти на Бургас са в инициативен комитет за подкрепа на рибарите на България, които нямат джакузита, нямат басейни, нямат барбекюта, но хората си изкарват поминъка, прехраната. Това не са луксозни вили, луксозни къщи. 1000 лодки са там. Става просто за поминък. В тези канали. Така, в този ред не мисля, аз само ще прочета един от гражданин, който е писал до нашия Бареков сигнал. Този човек е написал нещо много интересно, лично написал той. Ще карам без лично обращение. Вършите полезна работа за народа ни. Не знам как ще приемете въпроса ми, пише той. Чудя се защо никой от народа ни не попита никога как така хората, които ни управляват 23 години вече, вземат големи заплати. Нема трябва да се плащат големи пари за несвършена работа. И така нататък. Човекът е много тежък в оценките си, които дава, но примерно един от въпросите, които маркира той, е високите заплати, които взимат български управници без да вършат работа. Аз сега предлагам хората директно да зададат дневния ред с няколко въпроса и теми през микрофоните на TV7. Таня. Веднага давам думата. Тези хора са от 7:30 сутринта. Вие сте. Добро утро на всички българи, които гледат. Искам да попитам един въпрос. Какво е дясното днеска в България? ГЕРБ, които подслушват цяла България. Това ли е дясното?
ДСБ, които крадат чужда история и казват, че са свършвали работа за народа през 99-та, пък те са основани 2005-та. Това ли е дясното? Дясното е ясно, СДС, всичко друго е менте. СДС! Така, аз искам само да кажа, че това са фундаментални въпроси за дясното и за лявото, обаче на тези въпроси ще наблегнем повече след обед, когато тук ще има политически партии, които искат да вземат десни и леви гласове. Тук са в момента хора, които отговарят за местното самоуправление. Ето протестиращите в Бургас. Тук са и рибарите, ми подсказва кмет. Ето протестиращите от Бургас, които имаха свои искания по време на националните протести, какво са казали пред нашите репортери. Премахване на така наречената синя зона. Спиране на дейността на фирмата, занимаваща се с репатриране на превозните средства, които са в нарушение на синята зона. Промяна начина за формиране на такса смет като база за изчислението да се ползва броя на жителите на даден адрес, а не данъчната оценка. Това е фундаментален проблем, иска го цяла България. Намаляване на местни данъци и такси до разумни размери. Създаване на обществен съвет от протестиращи граждани, които да контролират институциите в общината. Максимална прозрачност и обществено обсъждане на всички концесионни договори на територията на община Бургас. Европейските велоалеи, улици и надлези са оценени от протестиращите, с които Бургас се е здобил през последните години, но искаме и европейско здравно отношение, казват те. Изграждане на център за рехабилитация на хора с увреждания. Създаване на информационен център за хора, претърпели злополуки към МБАЛ Бургас. Сега, нека кмета да направи един кратък коментар на тези искания. Кмете, вие първо намерихте ли време да се срещнете с тези хора, защото някои колеги от страната, ваши, не го направиха? Добро утро на зрителите на ТВ7 и на всички мои съграждани, които присъстват днес на площад Тройката. Аз виждам и тук присъстват в момента момчета и момичета от протестиращи. Ще им дадем думата. Те затова са тук, за да бъдат чути. Искам да ги поздравя, защото те са най-устойчиви. Дори вчера на по-студени температури присъстваха. Последната им среща е предвидена пред община Бургас. Аз почти всеки ден се срещам с тях, включително и една голяма част от протестиращите всеки понеделник сутрин присъстват на оперативките, в които се взимат задачи и се поставят темите с проблемите на град Бургас. Присъстват и в работните комисии в община Бургас. Имат възможност да се запознаят с всички проекти, които в момента ние реализираме. Обществените обсъждания, които изискват публичност и контрол от страна на гражданите, имат възможност да задават своите въпроси, включително и някои от инфраструктурните проблеми, които последните 3 седмици решихме. Някои от темите бяха подадени от част от групата на протестиращите, свързани с подобряване състоянието на уличната мрежа, осветлението, както и проблемите, свързани с изграждане на нови площадки за свободно разхождане на домашни любимци. Аз ви предлагам, кмете, сега да ги чуем. Те са хората, са там около Таня Иванова. Добро утро. Добро утро. Нека да чуем техни конкретни искания, на които тук да отговори кмета публично. Казвайте. Добро утро на ТВ7 и на нейните зрители. Господин Бариков изчете много правилно нашите искания, които бяха официално входирани към община Бургас и към Общинския съвет на община Бургас. До този момент исканията на протестиращите не са уважени. Не знам каква е причината, но се надяваме в най-скоро време тя да бъде уважена, защото ние, гражданите, които сме все още на улицата, виждаме, че Общинския съвет в Бургас не работи. И за нас този Общински съвет трябва да се заминава, което означава да се подават оставките и да се създаде нов Общински съвет, който да бъде в полза на гражданите и да решава проблемите на гражданите. Сега, симптоматично е, че тук атаката е срещу Общинския съвет, не е срещу кмета персонално. Във Варна стана обратното. Да задам един въпрос, защото с господин Киров се познавам повече от 5-6 години. Така. Не само от площадите. Всички питания, които бяха отправени до мен, до общинската администрация, на всички от тези питания аз се отговорих, включително и те работят съвместно с администрацията на община Бургас в оперативките. Даже поименно мога да ги назова, кои присъстват. Да. Сега, ето да се хванем, нека да отговори господин Киров. Да, така е. Към кмета нямаме в момента претенции. Към Общинския съвет. Към община Бургас. Към Общинския съвет казахме, че към Общинския съвет те го казаха. Сега,
от кого зависят данъците и таксите? От Общинския съвет, нали така? Да. Ето ги тук 4 представители. Има ли воля да се намалят данъците и таксите местните до разумни размери, както искат хората от протеста? Да, ако мога да взема думата. Ето моля ви се, вие сте на ход. Има воля от всички съветници, има воля от групата на БСП, но няма воля от страна на администрацията. И ще ви дам, господин Бареков, конкретен пример. Всяка година таксата битови отпадъци в края на годината се внася от администрацията като предложение. Пречите на вашия човек да го чуят хората. И подлежи на гласуване. Тази година таксата битови отпадъци беше оттеглена като докладна записка. Общинският съвет беше лишен от дискусията по този основен проблем. Проблемите на Бургас са много и те стоят от години. Дайте да видим дали сте се убедили около това да ги решите тези проблеми. Представителя на протестиращите. Общинският съвет се нуждае от среща, от диалог с тях. Но тук трябва да ви кажа, в Общинския съвет вие пуснахте ли ги тези хора, понеже по закон те имат право да присъстват на вашите сесии? Те идват ли там, правят ли предложения? Ето, примерно кмета ги е пуснал на оперативките в общината. Вие пуснахте ли ги тия хора в задаването на дневния ред? Това е въпрос, който трябва да зададете към председателката на Общинския съвет и начина, по който тя ръководи заседанията, и начина, по който се отнася към обществеността и проблемите на града. Така, други коментари на СДС и на партия за средна европейска класа. Нещо, което в България все още го няма, според мен. Знаем по дефиниция, че СДС е за ниски данъци и такси, но все пак като разумна партия нека да влагаме разум при предлагане на такива предложения за решение. Всички искаме всичко да не е много ефтино и в същото време да не е подредено красиво, да има инфраструктура, да има пари за детските градини, за образование и за лечение. Намирането решението на този въпрос става единствено чрез разговори, аргументирани мотиви, на основание на които да се вземат конкретните решения. Да намалим таксите е въпрос по принцип. Важното е да се намали таксата за бизнеса. Така, нека да чуем всички общински съветници и след това ще коментира и кмета, който представлява общинската администрация. Ситуацията в Общинския съвет в Бургас е такава, че така е ситуирана, че без мнозинството на ГЕРБ, което има 28 съветника от общо 51, няма как да мине нито едно решение, тъй като за взимането на всяко решение трябва 26 съветника, те има 28, абсолютно всички политически сили, дори да се обединим към дадена теза, ако те са против, просто няма как да бъде прието. Тоест трябва да имаме за да може таксите да се намалят, да се направят промените, които протестиращите искат и които са внесени и по които наистина няма нищо, което да се е случило, въпреки че много от тези искания са ги вкарвали общински съветници от други политически партии, но за съжаление за последната година и половина нито едно от тези неща не се е променило. Тоест, ако ГЕРБ нямат воля да го направят в общинското Добре, така. Нека сега да каже от лидер, има ли воля за намаляване на данъците и таксите местните и да видим дали ще има решение в съвет. Ще ви кажа при приемането на бюджета какво предложи партия Лидер. От 3 милиона и 400 такси от детски градини, ние предложихме да бъдат намалени с 600 хиляди и след консултации с администрацията имаше възможност и таксите бяха намалени с 300 хиляди таксите за ползване на детски градини. Ако това не е голямо намаление, добре. Да чуем кмета какво ще каже. Кмет е навсякъде хората, където са прав е господин Колев, така беше по време на обсъждането бюджета. Беше постигнат консенсус във връзка с намаляне на размера на таксата, които се получават от детските градини. За такса смет проблема не е само на Бургас. Проблемът е глобален на цялата страна объркания начин, по който се образува таксата. До сега не сме открили механизъм и модел в някой друг град, който да бъде взето такова решение, толкова справедлив модел, който ние да взаимстваме като опит. Трябва ли да бъде променен закона, господин? Трябва да бъде изцяло променен закона и законът трябва да се променя в посока изчисляване на такса смет на количество изхвърлен отпадък. Това е или живущи граждани, а не на данъчна оценка на имот. Точно така. В случая най-ощетени в град Бургас са юридическите лица, за сметка на физическите лица. Таксата смет, която се плаща в жилищата от жителите на град Бургас, е сравнително ниска. За сметка на това се плаща по-висока такса от юридическите лица. Ние сме готови на такъв диалог. Той трябва да се случи до края на тази година, за да може в бюджетната процедура, която законът не позволява, да седнем и аргументирано, разбира се, с промяна на закона. Може би тук кандидатите за народни представители трябва да вземат своето отношение, за да подходят малко по-агресивно в началото на ако има воля в този парламент, те са толкова проблеми натрупани за решаване. Сега, питам ви директно, само секунда, за синята зона.
Има ли воля, защото това е един от големите проблеми на Бургас, спираш пред блока, хоп, синя зона, веднага трябва да платиш. Ами аз тук не съм съгласен с колегите от Общинския съвет. Според мен синята зона създава правила, създава ред на този хаос, който беше преди 5 години. Съгласен съм, че синята зона не трябва... Съгласен съм, че синята зона не трябва да се разширява от тук нататък като мащаб и влизане на нови улици и микрорайони, защото в момента в деловодството на община Бургас има повече от 7 подписки за, мисля, че за около 2500 човека, които искат извънредно да им бъде входирано предложението за въвеждане на синя зона на улиците, в които живеят. Така че самия сайт на община Бургас има качено проучване, при което 80% от заявилите своето желание са против синята зона. Синята зона... 80% от жителите. Това не е вярно. Синята зона, въведохте без никакво обществено обсъждане. Въведохте механично, нека да чуем малко реплики от страна на хората около Таня, да се готвят и около Моника. Когато БСП управляваше Бургас и нямаше синя зона, какво представляваше центъра на Бургас? Дупки, нямаше място за паркиране, нямаше място за минат инвалидите, нямаше място за минат инвалидите, нямаше скосени булеварди. Кметът не представлява една партия, управлява всички тези хора. Би трябвало да им решава проблема. Таня, дай думата на хората с кратък коментар. Набързо за синята зона. Добро утро на всички зрители на TV7 и на гражданите на Бургас. Аз като гражданин на този град имам едно конкретно предложение, което съм го отправила и към групата на НФСБ, която е най-големия опонент на ГЕРБ в Общинския съвет. Дайте по-бързи! Така, конкретното ми предложение, не че НФСБ са решили проблема, конкретното ми предложение във връзка с синята зона е следното. Няма нужда да бъдат репатрирани колите на гражданите, по-добре да им бъдат налагани глоби и на място да бъдат събирани. Ако на един гражданин му се наложат няколко акта за нарушение на закон, едва ли ще отиде да паркира. И второ, нека да има паркинги в централната част, на които да си оставят гражданите колите, а не да стоят с години дупки в центъра на Бургас и в същото време ние да плащаме за синя зона. Не е необходимо в центъра на града всички да си паркират колите в синята зона. Така, спираме до тук с това мнение на гражданин. Кратка пауза и се връщаме отново в Бургас. Говорим за местните проблеми на този прекрасен български град. Говорим в Бургас с кмета и по футболни теми. Между другото въпрос пристигна тук току-що за него. По време на предишния кмет на Бургас, уточнява нашият зрител, който става и вече автор на сигнала, беше създадено акционерно дружество ПСФК Черноморец. В него общината участва с апортна вноска, земя на стойност 25 милиона лева. Общината притежава 50% от акциите на дружеството от създаването си до сега. Черноморец се управлява еднолично от частния си акционер и дружеството всяка година трупа загуби и дългове към фирми, собственост на същия този частен акционер. Общината и в момента, въпреки 50% участие в дружеството, продължава да допуска общинските активи да се упражняват с безумно губещо функциониране. А пък спортният център в града тъне в разруха. Господин кмете, как ще отговорите на този въпрос? Многократно съм отговарял. Това е акционерно дружество, което е създадено преди повече от 8 години. В началото на нашия мандат ние се опитахме да развалим този модел на партньорство. Уви, на последна инстанция не можа да се получи това. Но както и да е, партньора, който е от страна на Петрол Холдинг, е поел ангажимента за финансовата издръжка и физическата издръжка на футболния отбор Черноморец. В момента в България не съществува футболен отбор, който да е на печалба. Всички футболни отбори трябва да се дотират и трябва да се дотират от мощни икономически спонсори. Община Бургас пое ангажимента да партнира и да създава възможности за развитието на футбола Бургас, но не е да осигурява средства. Точно така. В тая връзка ние не сме финансов спонсор на Черноморец. Финансов спонсор на Черноморец е холдинга на Петрол. И в момента отбора на Черноморец е на 6-то място в класацията. Сравнително добре се справят. Разбира се, има много какво да се желае. Най-важното е, че Черноморец притежава един уникален треньор, който създава наистина една добра школа и момчетата играят. Но обвиненията са за имотите, там не толкова за треньора. Хората се притесняват, че стадионът тъне в разруха. Това не е достатъчно.
Факт е съдружието и участието на общината съпортна вноска, стадион Черноморец, който в момента е в окаяно състояние. Няма бургазлие. Ето, всички тук ще потвърдят, който да не го боли за това състояние. И тук въпрос е за контрола. Господин Кмет управлява вече 6-7 години. Ама той като 50 на 50, нали знаете, това е акционер. Знам, аз съм юрист и го разбирам. На един акционер спрямо другия. Мосонов е представител. На едно общо събрание, на което ние успяхме да променим представител там. Представлявам Общинския съвет на едно общо събрание, за което успяхме да променим представителите. Всички ние тук носим отговорност и кмета. Не е достатъчно да се интересуваме. Трябва да вземем решение, трябва да го обсъждаме. Но проблема в Бургас е, че има теми, по които не се обсъжда, по които се мълчи. Тук и темите. И добре е сега да ги кажем тези теми. Дам думата като футболен запалянко един въпрос да питаме за другия бургаски отбор, защото ме боли сърцето. Какво става с нафтата, с Нефтохимик? Нафтата също изпитва много сериозни финансови затруднения. В момента собственика на отбора не осигурява достатъчно средства, макар че и при него кризата се отразила сериозно на бизнеса и няма възможност. Наскоро се срещахме с фен-клуба, с ръководството на отбора и отправяме призив към останалите работещи компании в град Бургас с по-скромни средства, повече компании да влязат в съсобственост, както и да помагат финансово, за да може да излезат от тази тежка финансова криза. За Нефтохимик, тук има и съветници, които могат да потвърдят. И Общинския съвет работи по темата. В момента е наистина в последните няколко месеца да се стегне, защото имат възможност да се класират за А-група. За А-група, така. Сега, думата давам на хората около Таня Иванова и Моника. Сега, само вие ще говорите спокойно. Давайте, господа. Много бързо за това. Да, вижте, искам да кажа, че явно, че не сте наясно днеска всички, защо сте тук, общинските съветници. Всички сте виновни. И аз ще ви покажа едно решение на Върховния съд по отношение на събирането на таксите. Защо не го спазвате това нещо? И защо Общинския съвет не сте се събрали да го разгледате какво е решил Върховния административен съд? За това, че незаконно се събират таксите. Прав сте, има такова решение. Къде е председателката на Общинския съвет? Какъв депутат ще става, когато тя не иска да разговаря с протестиращите, не иска да разговаря с гражданите на град Бургас? Къде е? Каква депутатка ще я правите Маджарова вие? Така е. Така, господине, аз смятам, че в случая кмета е тук, достойно ще отговори на вашите въпроси. Значи кмета не може да отговаря за дейността на председателката на Общинския съвет не може, ама и на членовете на Общинския съвет, на общинските съветници, господин Бареков. Така, покажете това решение, какво означава то? Това означава, че един член с 3 клаузи за събиране на таксите се отменя от Върховния административен съд. Това не е мое решение и не е на тия граждани. Ето го къде е. Сега, веднага искаме коментар. Кажете, кой е по-гласовит от вас? Прав е господин Бодоров. Има решение на Върховния административен съд. Защо не се съобразявате с него? Защото, сега ще ви обясня. Групата на БСП гласува против предложението за изменението на решението на Общинския съвет и на наредбата. Моля ви се, не политизирайте този въпрос. Кажете защо Общинския съвет не се преди малко кмета каза, че е невъзможно да се намери друг начин за определение основата на таксата битови отпадъци. Считам, че това не е достатъчно. Не са положени усилия. Бургазлии заслужават тези усилия. Отмената на решението на Отмената на решението на Общинския съвет е на основа процесуални нарушения, допуснати като процедура, провеждана от Общинския съвет. Това, че е отменено решението, не означава, че то в момента се изпълнява. Закона казва, че се изпълнява старото решение на Общинския съвет. Така че не виждам никаква драма в случая, която да доведе до някакви негативни последици. Са високи. Събира се същата такса, която се именно мнозинството наложи определението върху данъчната оценка. Промяна, да не е като предния път. Която е много висока за Бургас данъчната оценка. Ако да взема отношение по въпроса, значи наистина такса смет, наистина особено за нежилищни нужди е много висока. Аз не съм съгласен с господин кмета, че трябва да се променя закона. И сега в закона пише, че таксата трябва да се плаща съобразно потреблението. И по изключение, добре, ако формирате тогава над брой живущи в едно населено помещение. Това беше момента след отмяната на наредбата в тази част да бъде променено, но нямаше воля от мнозинството. Беше предложено отново. Има ли около Моника Гаджанова представители на Общинския съвет от партия ГЕРБ, за да не отговаря тук кмета на всички въпроси към Общинския съвет? Ако има да дигне ръка, моля ви се да коментира това. Добре. Нека само да... Чакайте спокойно, нека да чуем. Давай, Моника. И така, по въпроса, вашия коментар. По въпроса, просто не съм подготвен с графика да ви покажа, че за жилищни нужди
е 1 промил, извинявам се, такса смет. В сравнение с Варна, която е съседна нас град и с който може да се сравняваме, там е 2 промила. Така че в гражданите на град Бургас плащат 2 пъти по-ниска такса смет. А защо не се изчислява, господине, на брой живущи в апартамент или в къща вместо на данъчна оценка? Господин Бареков, веднага ще ви отговоря, ще повторя и думите на господин Николов. Не е намерена практика, в който и да е български град, която да бъде правилна за всеки един граждан, без да бъде ощетен. Браво! Ами айде, вие бургази измислете. Бъдете първи и в това мислиме по този въпрос действително сериозно. Работим по този въпрос. Такъв е закона. Без да се промени закона, няма как да се промени. Още мнение на граждани около Моника Гаджанова и след това отиваме при Таня Иванова. Благодаря ви за отговор. Между другото, Николай, въпросът, с който се занимавам... Това са рибарите там до тебе. Да, това е представител на рибарското селище. И тук общината нека да не си измива ръцете с това, че видите ли, тя не можела да помогне, защото тя тихичко чака една държавна публична собственост да стане частна, нали, първо да мине през публична общинска и след това частна. Ако е държавна, частна може да бъде разпореждана и продавана. Ако е публична, не може да бъде продавана. Това е земя на Министерство на земеделието. Става въпрос за едни 45 декара, спорни. И съответно от 40 години тия хора от пристанище Бургас са изкопали едни канали там в рибарското селище и са ги принудили там да си сложат лодките. Конкретно искане имат ли тези хора? Малко ще ви коригирам. В случая общината не е страна по нашия спор. Ние имаме директен спор с Министерството на земеделието и горите. Но независимо от всичко, това е проблем на община Бургас. Общината не е отказвала, но е обещавала узаконяване, облагородяване и така нататък. Всичко това обаче не може да се случи без две основни неща. Първото, което е придобиване на земята, второто е строителна амнистия. Пълна строителна амнистия. Миналата година в Закона за устройство на територията се прие строителна амнистия за всички постройки, построени до 2001 година. Узакониха всички постройки по селата, където 80% те бяха без документация, абсолютно незаконно. Узаконяват балкони, тераси, ще узаконят циганите на Баталова воденица, само рибарите са дискриминирани. Господине, веднага има желание тук от кмета Николов да отговори. Съжалявам, че тук няма третата страна. Не съм си задал въпроса. Да, дайте конкретен въпрос. Тъй като община Бургас в случая не може да реши най-главния проблем, въпросът ми е: ще подкрепят ли нашето искане в бъдещия парламент да бъде приета строителна амнистия за рибарските селища? Имайте предвид, че това не е проблем само на община Бургас. Това важи от Видин до Силистра и от Дуранкулак до Резово. Благодаря ви за въпроса. Въпрос на гражданин, който вълнува много хора в България. Сега ще отговаря кмета Димитър Николов, може би от името и на следващия парламент, негови съпартийци, ако има там. Въпросът беше зададен от сегашния лидер на рибарското движение, Дружение Морски сговор, Димитър Янчев, популярен сред рибарите Митко Брадата. С него съм се срещал повече от 50 пъти. Последният разговор, който проведахме, беше следния. Нека той да го потвърди. Община Бургас беше подготвила процедура за прехвърляне на безвъзмездно собствеността на територията на каналите от страна на държавата, респективно Министерството на горите и земеделието към община Бургас. Бяхме подготвили работен проект за монтиране на водопроводи, монтиране на канализация и подготвили терен, в който да изградим малък пречиствателен модул за пречистване на отпадните води, както и асфалтиране, създаване на паркинзи и изграждане на осветление в зоната на двата канала. В момента приключва процедурата от нашите инженери за количествено-стойностната сметка, колко ще струва и за колко време ще се изкопае третия канал в зоната на рибарското селище. Той ме помоли да спа процедурата за известно време, 2, 3 или 4 месеца, папките са ми на бюрото, да не е входиран в Министерството на земеделието и горите, защото според юристите, които консултират Сдружение Морски сговор, има друг механизъм, който ще даде възможност от държавна собственост да се прехвърли в
възможност да се управлява от самото Въпросът е, че тук има диалог между двете страни, няма смисъл да се намесваме. Не само диалог. Ние подкрепим инициативата на Тони Димитрова и на Стефан Дионов. Ние сме входирали това писмо, с което искаме да се приложи именно този механизъм, както на две места в България, за така наречената амнистия, но до момента отговора от страна на Министерството е не. Така. Проблемът... Сега вижте. Нека този въпрос бъде поставен отново на масата, като се конструира парламента. Ние няма да забравим този репортаж. Ще има такъв въпрос. Да видим кой ще носи отговорността. В момента дори и министър на земеделието няма политически избран, политическа отговорност да носи, защото имаме служебен министър. Важното е, че има диалог. Тази седмица трябваше да влезе строителната техника в рибарското сдружение, в рибарското селище и да започне изграждането на асфалтовия път, който води към самите канали. Чудесно. Ние ги спряхме, защото рибарите напомолиха да спрем. Така. Таня, дай още въпроси около тебе. Между другото имаме въпроси в почтата, ще го задам заедно с твоя въпрос. Добре, бързо. Много бързо. Господин кмета да не бяга от отговорност, защото е в изпълнителния комитет на ГЕРБ. Въпросът е, защо Бургас е такъв галеник, след като може да получава толкова пари по оперативни програми, защо не може да промени тези закони, които в момента се прехвърлят на общинските съветници? Защо е скрита докладната записка на ПП средна европейска класа за намаляне на такса смет? Обаче говорим за нежилищни имоти. По този начин се съсипа малкия и среден бизнес. Срещу 28 общински съветници в новия мандат ние не можем да направим абсолютно нищо. Затова общинските съветници от... По-бързо, да. Нали трябва да кажа... Да, добре, благодаря много за забележката. Всичките конструктивни... СДС, ако обичате малко да бъдете по-толерантни... Чувате се, господине, давайте, питайте, чувате се, излизате в национален... Защо такса смет е 10,5 промила в Бургас и съсипа малкия и среден бизнес? Един ресторант плаща 3000 лева. Така, въпросът е хубав. Дайте кмета да отговори сега за наистина тия данъци и тези промили са голям проблем. Той говори за малкия и средния бизнес вече. Не съм съгласен с господин Манев, с него сме говорили многократно на тая тема. И той много добре знае, че средствата, които влизат по големите европейски проекти в град Бургас, не са благодарение на някакво подеяние или добро отношение към град Бургас. Това са добре подготвени проекти в конкуренция с големите градове на Бургас, които Бургас си ги е спечелил. И това не са средства... Това, което казва кмета, че това не е политическо подаяние към него. Обаче и това имаше не са средства, които са дошли от републиканския бюджет. Включително и пътя до блока, в който живее господин Манев, е асфалтиран с европейски средства. Сега. Така че да има възможност Моля ви, кажете за данъците. Имаме въпроси от Жоро Йорданов от Бареков Сигнал. Няколко пъти коментирахме, че трябва да се седне на масата от всички страни, от страна на администрацията, общинските съветници, НПО-тата, включително момчетата, които протестират, и да се обмисли най-добрият вариант и матрица, която да бъде приложена за следващата бюджетна година. Има възможност да се направи редукция, но има и нови наредби, които влизат от страна на Министерството на екологията, за да се направи тази година. Защото е късно да се направи. Няма в момента бюджетна процедура. Вие сте юрист, не може да говорите такива неща. Можехме да го направим миналата година. Вярно ли е това, което пише Жоро Йорданов? Пише следното. Зрител на TV7. В Бургас се плащат най-високите данъци автомобили в България. Вярно ли е? Най-високият данък. Не е вярно. Проверете статистиката. Регистрирайте си автомобила в Ямбол, ще ви е по-евтино. Всички нови коли, които са с катализатори и не замърсяват околната среда, плащат с много голяма преференция за сметка на старите автомобили, които бъдат непрекъснато замърсявани. И ще кажа нещо повече. От 2 месеца, когато по времето на БСП бяха всичките икароси и замърсяваха град Бургас, в момента новите автобуси, които работят, всички контроли, които ние правим на територията на град Бургас за измерване на замърсяването, показват 15% спад в тежките метали и в отровите, които дишат град Бургас. За мен е по-важно да има чист въздух в град Бургас, да няма заболявания. Успех на целия общински съвет. Така, аз имам следния въпрос. Искам това, което казах хората при Таня, да го преформулирам към кмета като въпрос.
Не ви ли притеснява, че тези 10,5 промила такса смет унищожават малки и средния бизнес? Ресторантчета, магазинчета... Господин Бареков, те са 11. От тези 10,5 промила, една голяма част от юридическите лица ползват преференции, които наредбата им е позволила за изхвърляне и монтиране на поставяне на контейнери пред офисите и търговските площи и се редуцира до 50% размера, който те плащат. Така, кратка пауза правим сега и се връщаме отново за финалните въпроси в Бургас. Финални, но ще имаме доста време за финал, така че спокойно, кратка пауза. Без цензура, TV7 и News 7 предават на живо от Бургас. Сега искам само да дам думата на общинските съветници да обобщат темата с високите данъци. Имате ли конкретно предложение? Да, значи, тема с високите данъци идва от този договор с Титан, който е през 6 милиона годишно. В момента община Бургас отделя 18 милиона и половина за 2013 година. Какъв е този договор? Това е договор за почистването на Бургас. 6 милиона годишна такса, 6 милиона и 100 хиляди на година трябва да плащаме по този договор. В момента община Бургас отделя общо 18 милиона и половина за почистване. Така, аз като общински съветник от средна европейска класа, това беше политика да разберем какъв е, да защитаваме малкия и средния бизнес. В Бургас наистина е много висока таксата. От ден първи се боря, до сега за година и половина не можах да разбера как може тази такса. Добре, някой има ли нещо да добави по този договор? Така, и всяка година, само да довърша по конкретното предложение, община Бургас реализира излишъци. За 2012 година около 4 милиона. По закон таксата трябва да е толкова голяма, колкото съответно, за да покрива разходите по самото извършено на услугата. От таксата смет. Събират се повече, вместо да останат в населението или в бизнеса, тези пари се дават... Разбрах ви, кмете, кажете сега, защото и хората долу така с нетърпение. И тези излишъци се използват за изграждане в момента на регионалното депо, където освен община Бургас, отпадъци ще бъдат изхвърлени от още 9 общини. След като се изгради това регионално депо, средствата спокойно могат да бъдат използвани всички други екологични мероприятия, предвидени по закон. Ако се редуцира такса смет за в бъдеще, това е резерва, който община Бургас може да използва да поддържа чистотата на територията на града. Община Бургас по това сметище е 280 хиляди лева. Ние имаме 4 милиона излишък само за 2012 година. Значи почти всяка година имаме излишък. Грешната философия на управлението на ГЕРБ в града ни. Това управление трябва да се обърне към проблемите на обикновения човек. Много общини намалиха таксата, данъчното бреме върху своите граждани. Много ги увеличиха, но значи ние примерно в Пловдив, където пак е кмета на ГЕРБ, там се увеличиха. Има градове като Стара Загора, където не са се увеличили и пак е на ГЕРБ. Това не е политическа тема. Това е тема на волята на един управник. И на един управник, защото вие сте управник. Лидер, кажете. Да кажа две думи, на нас най-ни приляга да бъдем партия на бизнеса. По отношение на такса смет. В Бургас бизнеса може да избира да плаща в промили или да избира контейнер в зависимост от обема. Няколко размера контейнери. Имайте в предвид, че на малко и средно предприятие няколко пъти е по-ниска таксата смет, когато избере контейнер. Но това зависи от подадената декларация на съответния бизнес. Разбрах ви. Таня, дай думата на хората около тебе. При мен е управител на фирма, който по-миналата година е плащал 15 000 лева такса смет, преминал е по механизма на контейнерите и от тези 15 000 се редуцира на 6500 лева. Така че има възможност да бъде редуцирана за тези, които искат да ползват тази преференция. Хората от малкия и средния бизнес го чуят това и го видят, за да могат да реагират. Нека бургаският дребен среден бизнес знае, че в наредбата на Общинския съвет има механизъм, по който ако те пожелаят, размера на таксата може да им падне повече от двойно. Нека сега хората говорят свободно в национален ефир без цензура. В най-добрия град за живеене искам да питам кмета защо ние граждани, че плащаме 800 хиляди лева глоба за дискриминационни условия за обществени поръчки, каквито са всичките. Искам да попитам за младежкия дом 5 милиона лева как ги хапнахте, дето сложихте по една лайста на плочките отвънка и вече ремонтът е готов. Искам също кмета да отиде да погледне в двата моста в Бургас, дето са ремонтирани за много кратко време. На един арматурите му стърчат. На другия дупките му се показват, над 60 броя са. И за индустриалния парк, новия индустриален парк,
Бареков да отиде да снима най-новото сметище на Бургас. Между другото, за новото сметище регионалното, община Бургас участва с около 200-300 хиляди лева. Те го казаха тук. Се оправдава с 4 милиона. Къде е индустриалният парк, който трябва да снимаме, господине? 4 милиона лева са. Къде е индустриалният? Отгоре. Къде е индустриалният парк, който искате да снимаме? На улица край Езерна, край блатото. И какво е там? Буклуджи? Сметище, идете го видите, построиха чисто нова инфраструктура и сега подават на една частна фирма терена. Така, ще го снимаме това нещо. Други хора искат ли дума? Да, ще отговорите. Така, нека кмета да отговори преди това. Много сериозни въпроси имаш. Изключително некомпетентен въпрос. Първо, вярно е, нека да дойде гражданин, който го зададе. Нека да се върне. А сега се скри като мишка. Не, той е, ето го връща след. Индустриалната зона. Чакайте, бе! Той е човек и от вашите. Какво свирите с тази тромба? Съвместни усилия между държавата и общината. Община Бургас апортира земята. Държавата осигури финансиране. Кандидатствахме по програма ФАРИС и осигурихме 100% грант за изграждане на довеждаща инфраструктура. В момента започва да строи една фирма, след 2 месеца започват още 3, от които една немска, да инвестират на територията на индустриалната зона. Половината от индустриалната зона ние заварихме като едно блато и в момента започват... Ама то е сметище, не го отричате. Разбира се, това преди е било сметищно, започват отводнителни мероприятия, има си ръководство на тази индустриална зона, тя ще си отведе водата, ще си запълни пространствата и всички терени вече са предвидени и към по-голямата част от терените вече има конкретен инвестиционен интерес. Така че след съвсем скоро време там ще започнат да се осигуряват нови работни места. Кажете за ремонта на младежкия дом за една лайста, каза човека 5 милиона. Говори, е част от републиканската пътна мрежа. Ремонта беше осигурен от Агенция пътна инфраструктура, сиреч от държавата. Беше извършен този ремонт. Община Бургас помоли изпълнителя да се върне в рамките на гаранционния срок и да си поправи дефектите. Не отричате арматурните железа и нито една стотинка от данъците на Бургас не е платена за този мост, за който той казва. Нито една стотинка. Младежкия дом, за младежкия дом, за който говори господина, до момента няма нито едно писмо от нито един управляващ орган или контролен орган, който да каже има ли някакви нарушения. Това, че той в главата си му витаят някакви мисли в момента или цифри, няма нищо реално с действителността. Така, гражданина да направи коментар. Искам да забележите кмета на Бургас как се обръща към гражданите с думичките мишки. Ако аз съм мишка, значи той един плъх, в който искам да отговоря в най-добрия град, защо църквите се напукват, училището цялото е напукано и филхармонията също. Утре, ако се разтресе земята и се изтрепат децата вътре в училището, искам да питам кой ще отговаря. Мен питай. Така, добре. Мен питай. Има ли други хора, които желаят да вземат думата? Господин Бареков, ние от гражданските протести имаме разработена методология вече за определяне на данъците върху сметта и можем да я предложим спокойно на община Бургас. Добре, ще ви съдействаме. Дай думата, Моника, на хората около тебе. Благодаря, господин Бареков. Първо искам да кажа относно индустриалната зона едно нещо. Аз съм общински съветник в момента в общината. Да, ние ви дадахме думата. Да, исках само да ви кажа. На последното заседание успяхме и гласувахме правото на една фирма да участва в процедура и да влезе да почне да строи в индустриалната зона. На следващото заседание на Общинския съвет ще има и други такива фирми. Така че индустриалната зона се развива. Това беше едно блато, което беше засипано и в момента се опитваме да създадем работни места. Относно въпросите ми. А за училищата, които се рушат? Няма такова нещо. Просто няма такъв факт. Това бяха пълни лъжи. Два кратки въпроса. Първият към господин Николов. Безспорно най-добрият кмет на Бургас от години насам. И искам само да го попитам. Имахме ли лоби последните 4 години в София от нашите депутати? Бяха ли това депутати, които само живеят в област Бургас, а не в други области? И кратък въпрос към господин Мосинов. Господин Орешарски беше водач на вашата листа на последните парламентарни избори. Какво направи господин Орешарски за града ни и какво се очаква новите ви водачи, които също не са бургазли? Въпросът ви е много хубав. Нека да го оставим втория въпрос за довечера. Господин кмете, кажете, това е, между другото, съзирам. Да, дай думата на друг последен. Аз искам да попитам, срещу Салмат има надлез, по който отдолу се движат колите, отгоре минават влаковите и когато завали дъжд, става като езеро и колите затъват там. Кога ще бъде отводнен? Още един въпрос.
Аз искам да кажа, че най-хубавият град си заслужава да бъде Бургас и кмета, а всичко каквото се разваляше до сега, това беше от БКП и много други, които разваляха Бургас. Да, ясно е. Значи това са такива политически изказвания, които просто нямат място тук. Първо БКП няма така партия вече. Сега, имаше скрит въпрос според мен от Общинския съветник към господин Николов. Вие намекнахте, че депутатите от Бургаския край, включително и тези на ГЕРБ, не са били лоби на бургазли. Бяха. Голямото лоби според мен бяха те. Бяха, добре. Кажете, кмете, за финала. Бяха, така с тяхно съдействие беше осигурено финансирането за изграждането на пътен възел Запад, който да изведе тежкия трафик от град Бургас. По същия начин беше съдействано за финансиране на пътен възел Юг, който вече функционира нормално. Прехвърляне беше собствеността на зоната на дивизия в комплекс Изгрев, но военната дивизия. На този терен ние сме подготвили идеен проект за строителство на многофункционална спортна зала за 8000 места, която ще привлече не само инвестиции в град Бургас и развитие на този малък и среден бизнес с цел допълнителна заетост, но и ще вдигне категорията и качеството в Бургас за провеждане на международни и световни първенства. Благодаря ви. Сега един съвет и един анонс за довечера, скъпи бургазли. Заповядайте до вечера, тук ще си говорим за национална политика и ще си говорим за политически партии, включително и вече изказвания може да правите и за БКП-та, за БСП-та, СДС-та и така нататък. Но един съвет към вас, наистина, не политизирайте и не партизирайте управлението на града си, защото тия хора са тук, те носят пряка отговорност за своите действия и според мен пътя е хората от протестите, заедно с медиите, които имат желание и заедно с местната власт, заедно да изработят някакъв консенсусен план, по който да се действа. Имаме вече на разположение исканията на протестиращите в Бургас. Това, което ние ще направим, е да им дадем гласност и тези хора да могат да говорят без цензура в нашия ефир. След малко от Смолян ще ви предаваме на живо. Там е Диана Радева, покъртителната история на една майчица с 4 деца, която ни намери по време на нашето предаване без цензура в Смолян. Едното детенце е инвалид, а тя е заплашена от от взимането на нейното жилище. На практика всеки ден в страната ние се сблъскваме с такива случаи. На Бареков сигнал maimunka.tv7.bg очаквам нови ваши сигнали. До вечера ще им бъде дадена гласност в Бургас, а по-нататък и в други български градове. Благодаря ви още един път за вашето сериозно и достойно присъствие като граждани на Бургас. Благодаря и на хората от местното самоуправление, които бяха с нас.